Ох, какво е това? Това явно е обява за изчезнало чудовище. Ще извикам моят скъп приятел и ще го намерим. Ехо, там ли си? Чуваш ли ме? Абе, кажи бе, какво искаш? Нищо, има обява за изчезнало чудовище, да го намерим. Айде, слизай. Айде отиваме в гората и да го потърсим. Ето това е то, хайде да го хванем.